хора. Имам пиратки, не са само тези. И те се палят. Имам цяла чанта с пиратки. Опа! Така ще се включа, като ги нареда. Чакай! Хора, между другото, дават сам вкъщи 4. Така да продължаваме с пиратките. Първо. Гръмнаха 2 такива. И те буквално се палят. Изстрелват се чува едно. Изстрелват се. И гръмат. Номер 2. Тези тук, този път не са прозрачни. Айде, разпилях ги. И в правилата пише да внимаваме. Да, отсад има. Ето. Тя е една мъничка пиратка. И тук има много такива. И тук се дратска пиратката и тя се пали. Номер 3. Едни по-силнички, които са много... Не, те май не ги пробвах. Я да ги видя. Отварям ги грешно. Отварям ги грешно, опа. Това е така стърпа. И се отварят, те са едни по-силнички, едни дългички. Вече гърмях от тях, много са яки. Така, номер 4, това е за Нова година. Това не знам как гърми. Ще снимам на Нова година това как гърми. Буквално ще го поставя и това ще го запаля. И ще бегам. Номер 5. Имам и една срия, която тя е Нова година. Трябва да го самя. Така, номер 5. 100 броя ли е? Това не знам. Да, това май е броя. Едни по-дебели, по-силнички, които са по-хубавички. И са все пак само кутия 4. Не, 5, 6, да, 6. Чакайте. Не, бяха 5. Сега номер 6. Тук се пише на английски пиратки. И между другото са от Велинград всички. Та има жълт барут. Асва барут. Има жълто такова, където се пали. Тази се силно даже още тук показва. Номер 7. Той е по-силен, много по-силен от всички. Той за сега се води най-силния, защото го бях запалил 9. Той е 3 гръмка, между другото. Тук има барут, гърми. После тук има спривател. Тук има барут, гърми. Тук пак се спира. И тук пак има барут и гърми. Той е 3 гръмка. Те са под друг свят. Номер 8 са тези, които ги пробвах, които са половинка.
Те имат половин цвят. Ето, една такава пробвах, че те гърмат два пъти. Те са двойно гръмка. Или както се казват, не знам как се казват. Оле! Те пускат барут. Те пиратки пускат барут. Тачи, те пиратки пускат барут. Как така? Сипват от тук маничко. Се изсипаха. Още ви ги въводя и не ги размятай така. Така, малко изсипват барут, ама нищо. Номер 9. Забравяйте и номерите. Ето. Баща ми отива до магазина. Тати, до магазина ли отиваш? Отива да пия бира. Къде, на магазина ли? Добре. Така, тук има пиратка. Да! Тук това две такива. Без искали са сочили. Вижте, имам си заек. Номер 9 беше. Чакайте. И това вече не е пиратка, това е конфети. Номер 10. Това е конфети. Тук това се издръпва въженцето, увива се около пръста. Увива се около пръста. Дръпваш го и то от тук се гърми. Ето ги. Между другото и тук имаше едни пиратки, но те изсипват барут. Сега ще ги покажа. Ето не ги чехлите. Къде са тея пиратки? Бабо, де са тея пиратки? Абе, защо ме И питаш? жълтите. Внимавай да не ги ръсиш. Ето ги. Те сипват от тук барут. Не знам. Ето тук. Това е барут. Ето. Няма го. Това е барут май. Това май барут, не знам. Идей да кажа, че ще разсипеш всичко. Няма. Ще падна. Ох. Внимавай. И това беше от мен. Тук има малко разсипан барут, май не за го махнете. Така, започнахме от тук. Ето са ми силни. Чакайте малко. Така пак се и те са най-силни. Тихо, бабо. И тук благодаря за салфетката. И тук това не са баш толкова силни. И това беше от мен. Къде ми е зарята? Сега отиваме на пътешествие да се търся зарята. Да ви я покажа. Не. Тук я няма. Тук я няма. Къде я има? Не знам къде. Ето. Тук я няма. Няма да се показвам лицето. И името на ми е Тошко, ами е... Не, просто...
Няма така, така, тук не зрята. Чакайте, сега се включвам. Аз не се занимавам. Ще има втора част на клипчето, в която ви показвам и зарята. И тя ще бъде на нова година. Новото клипче ще го направя на нова година. Между другото, това ми е запалката. Да, има газ. И ще направя чак другата година ново клипче, как паля зарята, пиратски, как паля зарята, пиратски, още пиратски, още и да. Особено те ще бъдат най-яки. И сега чао от мен.